И здравейте, хора! И здравейте! Отново! Както виждате, това е малко инфо за канала ми. Извинявам се, че съм снял преди 6 месеца. Имам купената CSGO и игра. Това е снимка на Мединер, на клип на Мединер. Тук Мелаги, компютърен вече нов. Тъй, че това е един приятел, абонирайте се. 36 абоната, абонирайте се. И за него, ако искате. И ще нова година и ще снимам повече, когато има време. И така. Това ще бъде инфото, защото изявам се пак, че не снимах много месеци, но нямах възможност. И добре, хора, абонирайте се и до скоро.